Днес ще ти покажа как да си направиш красива етажерка за антре. Първо изрежи MDF плоскостите. Ето размерите. Боядисай плоскостите в цвета на стената, а полиците в цвят сламено-жълто. За декоративен ефект избери красив фигурален тапет и го залепи върху дървените плоскости. Монтирай отзад рафтовете и релсите за закачалки, след което закрепи полиците, огледалата и малките закачалки. И ето ти чудесна креативна идея за антре, което винаги ще бъде подредено и в което всяко нещо ще си има своето място. Последвай канала Мусю Бриколаж България за още практични идеи и уроци, направи си сам.